Здравейте на всички, аз съм Хънтър, добре дошли в 156 епизод. Чакайте, оста са. Тук много... Се надявам, че се поправи, де. Майде? Интересно. Тук камерата в момента се опитва да си реши как да изглеждам малко. Ама както и да е, да се надявам, че се понагласи. Виждам, че от време на време малко нещо се прецаква тук по зеления екран. Надявам се да не ви дразни много. Мен ме дразни, ама за сега ще бъде така. Пък ще видим. Да се надяваме, че по някое време... Той едва ли ще се поправи, защото скоро няма да се оправи. Ама няма значение. Добре, ами за сега ще е така. Сега какво направим? Тук ще има някакви малки проблемчета. Това е положението. За съжаление. Така. Както бях трябвало да казвам, здравейте на всички. Аз съм Хънтър. Продължаваме в нашата поредичка на Pathfinder Wrath of the Righteous. Продължаваме откъдето бяхме стигнали всъщност. Единственото от което е, че аз изкарах героите навън. Ще трябва да продължим към мисията, която получихме от сила. Сега ще разцъкаме малко с нея. Аз обаче не знам къде е тази мисия. Сега ще пробваме да я намерим. Тя се разкри някъде на картата. Въпросът е къде е точно. Bonus Pool of Mud. Така. Final Veil е ясно. Оп, ето тук трябва да дойдем. Сега. Аз обаче там мога от Forgotten Secrets да отида. Тоест ще трябва да се телепортираме ето тук. Това какво е? Lens of Yacht Watch. Така, Lens of Yacht Watch. След това тръгваме към Heart of Mystery. Обаче преди това се връщаме на армията. Това ни е голямата армия. Тук имаме една магия, която ни дава бонус войници. Така че сега се бъвкаме тук. Както виждате, имахме двама такива, станаха 7. Получихме поди, получихме малко лор приистове. Като цяло, така подобрихме си армията. Това нещо има сериозен кулдаун от 15 дена. Така че е хубаво да се прави на време. Сега, ние сме все още сила 10. Аз искам хем да нападнем. Хем ми се ще да вкараме. Хем ми се ще да проиваме още един търн. Още един как да го кажа? Още една седмица да мине, за да може да получим повече армия. Power of people 10%. Mercenary units, да. Да изчакаме да ни дойде войската. Ето тук. И с втората войска също ще изчакаме. Добре, те нека да останат тук за сега. Така, и сега няма да ги придвижваме. Отиваме в Heart of Mystery. Защото сме печени. Enter. Да не би да съм пуснал грешна светлина тук. Така че като че ли май по-добре се виждам малко. Не съм сигурен. Много ли да посменим? Сега тук си правя експерименти, сигурно ще стане много грозно след малко. Не, така става по-зле. Това си ни е... Мале, какво направих аз, бе? Човече, фокусирай се. Бъди ти. Така става по-лошо. Трябва да дигнем нагоре. Ще трябва да се поизправя малко, значи. Така че аз като чета се навеждам надолу, така че малко трябва да смъкнем. Да, за жалост имаме си от двете страни някакви бъкчета. Ще видя тези неща как евентуално мога да ги оправя по-натално. За сега това е положението. Така. Heart of Mystery. Тук? Да, точно така.
Всичко наред. Всичко наред, където трябва сме. Сега трябваше да стигнем обаче. Къде трябваше да стигнем? В Forgotten Secrets. Мисля. Не Core. Не Legacy. Не Final Veil. Forgotten Secrets. Се телепортираме направо там, за да пристигнем по-близо до нашата задачка. И сега всъщност, най-накрая, ще успеем да изпълним абсолютно всички задачи на нашата компания. А не, глупости абсолютно всички. Още не сме намерили четвъртата маска за мнение. Все ми се иска да минем абсолютно всички квести на нашите компаньони. Ама не ми се отдава. Все още чакаме да намерим последната маска. Така. А този кон къде му е местото тук? Където се е появил? Аха, окей. Той седи там отзад. Супер да ни пази малко задната редица. Идеалка. Така. Я се поизпълняме тъма, па мога да успеем да направим по-добра стойка, сега като ви се налага да random encounter. Добре. Абе, къде е господин скелета, който се появяваше по-добре? Защо не се появява сега? Аз очаквам да е някакъв много точен. Ого, тия ги разбягахме направо. Добре, тия ще им правим разни неща от този сорт. Някакви такова, те са много. Така, много quick query. Ей! Много малко демидж, бе. Това даже няма да мога да го ударя. Ужас. Чайте да го загиваме и този. О, има някой, който е далеч тук. Ти да видиш. Let's go. Абе, не са познали въобще. Това мога ли да го убия с... не можах, добре. Прекалено много го подценявам това нещо. По-скоро. Това сега къде избяга? Някой трябва да го убие и това нещо. Чарч имам ли? Не е да го стигна. Добре. Ето ще го убия обаче. Това е тотално нечестно. Бяхте ли как го изпуснах? Жив ужас. Сега сме с не един, а с цели двама е така. Танка. Ето го са това как бяга. Бро, не искам да те гонам по цялата игра, разбираш ли ме? Мале, чак коня не може да дойде тук. Ужас. Камо ли па за тежките ни паладини, които въобще не могат да по никакъв шанс да стигнат. Обаче пък това го разбиваме. Цялата парта се разходи. Бам.
Стига бе, брато. Така. Че аз... Нямам ли нещо, което да му направи слово? Нещо... Имам някакви умения. Чакайте са. Амейл рантинг. Circumstance bonus, saving throws. Някакви неща. Warden Circlet. Това е съмън някакъв. Death Curse. Чакай. А то па беше за Undead това съм. Адската. Ефектът обаче е някакъв много феноменален. Така. Разгледа. Добре, че нямаме някакви бъфове, които да трябва да ги мислим и да ги чакаме. А всичко е точно. Сега тук няма да разглеждам какво става, защото не мисля, че има някакви неща, които да ни вършат работа. Та съответно преспокойно можем да се задействаме. Опа, даже вече сме тук. We're finally here. This whole time I've been so worried. Just can't stop thinking about the stolen souls. Greetings, Commander. One greets you with the discipline of a soldier. He is calm and composed and his voice is steady. Тук отново ни споменават защо е спокоен. I kept watch just like you instructed. They're definitely keeping the trapped souls here. I've seen the jewelry myself, but the place is well guarded. We'll have to fight our way inside. Yeah, and it won't be just a small skirmish. It seems like all the surviving cultists fled here from the wound after they lost in Kinebris and Dresden. Jana stands next to Ellen and tries to look confident. You can tell that she wants to prove herself. She's doing her best to regain everyone's trust. Всичко ли прочетохме тук? Да. What is this place? What were you up against? It looks like the place belongs to the Baphomet creeps. Seal points to a few familiar symbols. I knew it. I knew this was one of their schemes. It was too elaborate to be the Scarids. Well, it looks like we're up against cultists, demons, the usual. There's one more thing I should mention. Derek Sunhammer is here. I saw him at the entrance to the cave. He had the trapped souls with him, or rather the jewelry that contains the trapped souls. He was looking at the different pieces, holding their gemstones up to the light. I think he was admiring his handiwork. It's safe to assume that he is a significant figure within the cult, and that means he'll probably be a formidable opponent. We'll find the stolen souls, and we'll give those cultists a good thrashing. We'll make those assholes pay for what they've done. I guess we'll stay here and guard the entrance so that you don't get stabbed in the back, but if you need help, we'll be there straight away. You bet we will. I'll never desert my friends again. Seal beams at her two friends. For the League of the Aspiring Card. I'm so happy that you are both here. We'll save the day together. Да, само че първо трябва да се бъфна. Така че започваме с най-важното е този бъф. Междувременно тук трябва да се бъфнем с всичко. Знаете ли аз какво можеше да направя всъщност? Така и не сме сложили още един фарбранд ли? Интересно. Нали сложихме магия, бе? Странно.
Мисля, че сложих още един Firebrand. Може и да не съм. Добре, както и да е. То не е толкова важно. Това е за сега. Ще бъфнем Авенджера. Опа, трябва да си сложим си инвизибилити задължително. Какво остана? Реджилката. Блес. Всяка една атака е от значение. Всяко едно бъвче за атака е от значение. Една минута на левел. Ние сме 20 левел, така че това е 20 минути. Аркон аурата. Директно си я бъвкам. Това колко време седи един рум на левел. Това една минута на левел. Angelic аспект. Така. Опа, ще да пропуснем тук важни неща. И даже имаме някакви espionage. Alba, expert becomes she can stun detection, make single attack against favorite enemy at her full attack. If the attack hits, the target takes full damage. Да, иначе го убивахме или нещо правихме там, някакви други газари. Добре, това е екстра. Направо си е екстра. Защо така нещо? Преди малко беше по-добре, като че ли. Интересно. Но тя камерата нещо се ебава по-скоро. Което е странно, но както и да е. Добре, да се надяваме, че записа си върви перфектно, защото знам ли. Може дори и това да не е окей. Но ще се вижда малко по-гадно. Тоест аз се виждам добре, да имам отстрани тия зелени работи, не съм много год. Така че може би следващия път ще бъдем без зелени екрани неща. Сега, тук обаче, аз преди да се бъфна, трябваше да огледаме навън какво става. Защото като нищо да има нещо скрито, покрито. Изглежда, че няма, така че е време да влизаме. О! Има големи. Това е изненада. Добре, айде да ги почвам. Така, големите определено няма да се притеснят от Evil Eye. Така че ще трябва да ги чупя с нещо друго. Сигурно и Dead ефекти няма да им влияят. Аз па неща много да правя някакви магии, често казано. Аз не съм направил най-важната магия, бе. Я видим на какво са резистентни тия големи. Immunities. Негатив, позитив, spell immunity. А те са имунни на магии въобще. Ху. Просто няма си хабиме магиите тогава. Няма проблем. Влизай, господин демон. Мога да дам един хейст. Май да няма. Така, най-важната магия трябва да се случи сега. И направим влизаме. Ого, плюс sneak attack. Eat this, my friend. Disappear, да. Направо го накарахме да изчезне определено.
Това ме джасна ли, бе? Браво! Правя се едно демидж, по-добре от мола. Толкова с по-големите. I guess. Тук някакви неща има и врати, алба, нещо. Аз поне не виждам обаче. Тук обаче имаме два пътя. Ляво-дясно. Трябва да дясно. Какво ще се върнем отляво? Ей, не! Фейлнахме персепшени. Трябва да сейвна. Тук ще има трап някакъв, много тежък. Предусещам го просто. Трапа. Противници има ли отсам, обаче въпроса няма за сега. Тук можеше да махна първо това трапа. Не беше лоша идея. Ама нищо. Така. Let's go. Не! О, човече. Точно на време. Какво стана? Тук имало врата с някакви демони, бе, брат. Мога ли да се разходя на някъде по-встрани? Остана се. Ти обаче направо и запуквам с тази яката магийка. Така. И дес. Тя са явно имунни на sneak attack. Защото нещо не им правиме неща. И дес. Ау. Обаче имаме и друга гадинка някъде. Ма не видимо ли е къде е, какво е, що е? Не е много ясно. Тия имуни ли са на Lightning? Electricity. Агно се не види. Пише ли, че са имуни на негатив? Не. Poison неща. О, ми добре тогава. Чакайте малко. Wrecking Ray. Тук. Пляс. Уф. Мале, как то направо изпихме така. Просто перфектно стана. Добре. Ще оцелиме другия, защото този има повече герои около него, които могат да го нападнат. Така. Този го убиваме тук. Защо не го убива? Интересно. Ето го това невидимото. Въпреки че това, което го биеме, това нямаше много смисъл да го бия. Това е някакво гадно.
Poison Electricity. Всичките са имуни на Poison Electricity, човече. Както обикновено. Добре. Аз имам Fire. Мога му дрейн на едни левели тук. 4 левела надолу вземи баце. Thank you. Бяхте чудесни. Тук падаха глави неща. Всичко е точно. Само трябва да се внимава да не вземеме да удариме някой. Естествено, персепшън ще фейлне. Трябва да сейваме явно доста често за сега, за съжаление. Аз не съм голям фен, ама това е положението. Чакайте се, пак ще смъкнем малко надолу. Съжалявам, че евентуално може и да ви дразни това голямото зеленото, ама не знам защо се получава така, преди малко не беше. Не беше толкова зле. Така, сега тук имаме трап, да не забравя. Чакайте, че не знам откъде се спира. Стигнахме ли до последния бос, че тук на разкривацията е сериозно? После ще минем от другата страна да видим какво има. Накрая на тази работа. Охо! Това минаго ли е? Или просто някаква друга от нейния тип? Не може да е тя. Ние убихме. Master Derek looks just as friendly and polite as he did on the day he welcomed you into his jewelry shop in Dresden. His attire is still rich and exquisite, but it now features a gem-encrusted symbol of Baphomet. A grotesque shadow hovers beside him. A demon, perhaps the same one that stole the jewelry at Ellen's wedding. The victorious commander and his valiant companion. I was so certain that you had been swallowed up by the abyss. Oh well, life is full of disappointments. Cultists are so talkative these days. Why don't we skip the heart and get down to business? The demon at Master Derek's side laughs nastily. Why, valiant paladin, don't you want to know who you've really been dealing with this whole time? He's not just a cultist or a demon worshipper. You're talking to the Grand Master of the Temples of the Ivory Labyrinth. Well, I'm the person who killed Baphomet. I have some questions for you, Grandmaster. You can ask whatever you'd like, and I might even answer, but you don't need to address me by my title. Though it sounds formidable, it is purely honorary and places no obligations upon me, which suits me perfectly. So you are the one who led the Templars of the Ivory Labyrinth into battle. You might find this surprising, but no, that was not my role. The dwarf speaks with surprising candor. Demon generals like Jeribet and Minago have rendered my services unnecessary. They're the ones who lead the troops in the Whirlwind. I realized that I could not compete with them, so I moved away from military operations and began to focus on my own intrigues, and it is thanks to those schemes that our paths have collided. Why are you stealing souls? Isn't the answer obvious? I wanted to spread terror throughout the city, and I could use the souls as leverage to coerce people into doing my bidding. I spent years developing a reputation amongst Mendevian high society. Everyone who knew I was and my work was in high demand. Then, slowly, with almost surgical precision, I distributed the demonic jewelry.
I know when to sell someone a useless babble and when to give someone something special. Then I ordered the demons to act. All of the jewelry had gemstones that were designed to ensnare souls. I told the demons to capture the souls of the jewelry's owners and bring them to me. All across Mendev, dozens of mortals were suddenly trapped. All of their friends and loved ones were left alone with their grief. They held the lifeless bodies of their children or their beloved, and clung to the hope that maybe someday there will be a way to bring them back. And that's when I struck. I threatened, I coerced, I offered hope. I did everything I could to tear down your crusade from the inside. If you had stayed in the abyss a little longer, even a couple of months would have sufficed. You would have had an altogether different welcome waiting for you. You would have returned to Mendev engulfed in civil war. I've met all kinds of monsters, but none of them have been this full of themselves. Oh, brave, brave paladin. Master Derek's voice is kind, almost sympathetic. You know so little of this world and understand even less. Who's that demon standing next to you? The demon cackles gleefully. You don't know me, but I know you. We've met several times, except I was controlling the body of your friend, the nimble but empty-headed Curl. How did Scylla, Curl and the others get involved in all of this? It was all the result of a rather absurd series of coincidences. It started when a certain knight, burning with love and passion, came to buy a ring for his bride-to-be. Чакайте, че така, знам, сапа е много ниско. Окей, как ти да? Добре. He was willing to pay quite an exorbitant sum. Now I don't normally waste my time with mundane ordinary folk. However, his ardor and the strength of his love, along with the fact that he was one of the Iomede's new-sittingly righteous lackeys, made him irresistible. So I decided to craft him a ring with a demon inside. I took a great pleasure in the thought that someday he would realize he had given a deadly gift to the person he loved most. He would have to live with the knowledge that he had doomed his beloved to a terrible fate. Well, thank you for the valuable life lesson. I can assure you that this new-sittingly righteous knight has taken it to heart. I thought you were a master of intrigue, cold-blooded and cunning, but you're not clever or cunning. You're just cruel. There's nothing special about your schemes. They're just an excuse to hurt people. The more you talk, the more I want to kill you. Every word you say brings you closer to your inevitable demise. But I haven't even told you the best part, brave paladin. The most ridiculous coincidence of all was the halfling Curl. Did you know my Templars recruited him? He's been an informant for a long time. You're lying. Not at all. The condemned provide an endless supply of recruits. They're easy targets. What they lack in quality, they make up for in quantity. We recruited Curl when we were preparing for the attack on Kinevers. If it's any consolation, the fool quickly grew disenchanted with Baphomet's cause. He refused to spy for us, but we gave him a good scare and he gave up. We barely had to torture him at all. Condemned. Military unit made of predicate. Da. He continued to spy for us, but he dreamed of escape. He clung to the hope that someday he could run away, not just from us, but from the Crusades as well. He wanted to go far, far away, where no one would ever find him. And then one day, by complete chance, he found out about the ring that Master Derek gave to the foolish Knight Ellen. The ring I was hidden in. The demon chuckles maliciously. The idiot thought it was some priceless artifact. He thought that if he stole it, he could sell it and use the money to start a new life elsewhere. He went to a deserted camp, grabbed the ring, and gave me his lovely agile body, as well as a chance to have a good laugh. It was so amusing to pit the valiant paladin against her brave knight friend. Give us back the souls and I'll let you go. Не, няма как. It's time we put an end to this whole affair. Look at your friends, brave paladin. Look at the commander of the Crusade's greatest hope.
You have led them all to their deaths. Their logic is lacking. If you say so. Ow. Oh, that's bad. Какво стана, бе? Това къде избя? Аха, фир сме го направили. Окей, но няма проблем. Guide my hand. Така, трябва да отидем да нападнем този тип. Ау. Concealment. That's bad. Kneel before me. The light. Take you. Do not hold back. Този направо май ми спраска коня, а? О, да. Добре, нека да довършим тази година. Аз па няма да мога да го довърша. Да му се не види. Ау! Така. This one's mine. Да, нека да го приключим този демон веднъж за винаги. Едно хилче така леко. Момент. Така, нека да се придвижим тук сега. Имам няколко неща, които мога да направя. Искам да направя... А, това е Magic Dispel Greater Area. Добре, няма да го правя. Swift. Аз ще да го направя. Ама не, защото си махнем пък бъвчетата. Аз не искам. Значи ще го цапна този. Чакай, бе, коня ми, бе. Добре. Изи. Така. Много демидж. Странно. Добре. Self-heal. И го почваме. Един път не го оцелих, бац. Това е лошо. Той е па имунен на тия неща, братле. Аз какво се хъба? Ау. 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 Батона ме побърка. Добре, че тук му правим някакъв демидж.
трябва да я изкарам от това сироко веднъж за винаги. Също сега мога да му направя магия, а? Дай, трябва не умре. Така. Отиваме да намериме онази къде избяга. Ага, е тук. Това сироко сега няма да мога да свърши 100 години, сигурно. Ау. Нещо намерихме ли, бе? О, идеално. Време след малко. Нека да отидем да оправим последния противник, така че това не е една беля. Айде вече всички се извън тази глупост. Кончето трябва да се скрие мега много. Така. Айде, Реджи вече може да тръгне на там. Дес! Мале е тази сега. Добре, давай да пробваме с по-година. Той мога трябва да тръгне на там. Сироко е проблем голям. Кой получава 20 демеджа? А, не ние. Така. Тя няма да минава през тази гаус тук. Това няма да мине през тази гаус. Така че сме насам. Така. Това па има хейст и всичко останало да му се навие. Тук трябва да направим хил на мейджа. Обаче. Едно хилче на мейджа, защото ще умре скоро. О, 8 атаки би трябвало да я почупим тук. Кажи честно, братле, направо... Не е възможно. Оцеля на едно кръвче вече. И разгледа. Тук всички седат в това. Master Derek Sunhammer is gravely wounded, but he does not lose his composure. He remains calm and dignified in the face of death. It seems that I have made a mistake. I should not have fought you. Still, I do not regret taking the risk. He turns to Seal and there's a malevolent gleam in his eyes. You may have been the commander. You may have the commander by your side, but look at yourself, Paladin. Look at those you've taken under your wing. Derek's mouth twists into an unpleasant smile. Your friends are a thief, a coward, and a stubborn oaf. You couldn't unite them or inspire them to great deeds. On the contrary, you made everything worse. Yet here you are now, blaming me for everything that's happened, as if it's all my fault. Somehow I'm responsible for all your woes. My evil plans and schemes have ruined your lives. You believe that if you can just rid the world of evil people like me, it will become a paradise.
Life will be fair and just and everyone will be joined together in the bonds of friendship. He bursts into a wheezing laughter and then falls silent forever. Sila stares at Derek's lifeless body. She is breathing heavily, but you can't tell if it's from the intensity of battle or if she is simply overwhelmed with emotion. Is it over? Have we removed evil? Why, that cultist come. Even on death's door, he was still spewing venom. Janet pauses as if she's had a sudden revelation. Wait, we've won, right? We've completed our mission. Her eyes light up with excitement and an incredulous smile spreads across her lips. It doesn't matter. He tried to poison our souls, but his words mean nothing. He has lost. Commander, Sila, I spoke harshly to you before. I said things that I regret, but I should never have doubted you. This victory would not have been possible without your help. Sila listens to all of this in silence. Then she turns to you and there's a question in her eyes. Don't pay any attention to him. He's a cultist. Чакайте са. Чакай са. May have commander by your side. Look at those you've taken under your wing. Your friends are a thief, coward, and a stubborn oaf. You couldn't unite them or inspire them to great deeds. On the contrary, you made everything worse. And there you are now blaming me for everything that happened. Don't pay any attention to him. He's a cultist. Why would you believe a word he says? Seal smiles grimly. Yes, you're right. We'll discuss this later. Всичко наред ли? Мога ли да действам вече? Какво става? Sila picks up the ball of jewelry and pours the contents into a pouch. Inside the bag, the gemstones gleam ominously. We have the souls. I'll keep them with me until we reach Dresden. Let's go, Justin. I don't want to stay here any longer. Айде. Чакайте са обаче. Така. Много бързо изчезва и от това нещо. Така. Сега трябва да изчакаме това да спре. Спря ли накрая? Супер. Let's gather the party. Oh yeah. Jeweler's Notes. Не видим какво си е написал той. Chalcedony is a gem that is often overlooked. Its color evokes the pale blue hues of deep snow, much like the warm yellow glint of amber brings to mind the fiery leaves of autumn. A skilled jeweler understands the seasonal qualities of those colors, but does not shy away from rearranging them. Why not start the year with winter and then move to autumn? And why shouldn't autumn flow into spring? Summer can be the last season, the one that reverses the flow of time. Тук има някаква загадка, усещате ли? Тук има някаква загадка. Сега ще видим обаче за къде е тя. Сега ние намерихме някакви тайни неща тук. Тук имаме разни глупости. Оп. Парици. Ресурси. Нещо за лутване тук не виждам. Това беше някакъв много здрав амулет обаче. Дали е на плюс 6? Амулет в Deep Roots. Плюс 5. Combat. It also grants the wearer immunity to bull rush and overrun combat maneuvers as well as plus 3 competence bonus to AC against huge and bigger enemies. Сега, аз къв амулет съм? На Hadrian League. Добре, значи това на Hadrian League вече не ни трябва, по-скоро ще вземе този амулет от Deep Roots. Малко рефлекс сейловете ни станаха зле, ама нищо. На Hadrian League ще ги видим после. Resistance плюс 5, тук има много яки неща. Ама ще ги видим малко по-късно тях. Сега няма да се занимаваме точно в момента. Така. Тук можем да говорим всъщност с нея. No, it's strange. I'm not scared at all. I think I've forgotten how to be afraid.
We must remain vigilant. Baphomet's cultists. Добре. Така, тук тази където загина. Нещо интересно. Не. Сега, от другата страна. Обаче, какво седи? Ето тук. Тук ще направим един quick save. Така, perception чековете са чао-чао. Има трапне. Да. Внимавай как ще минеш само. Thank you. О, да, there is more. Така. Сега трябва внимателно пак да прочетеме това нещо, защото тук има реално пъзъл. Пъзъл, който отваря тази врата. Така. Тук какъв е този екшън, който трябва да направим? Поставихме кристалчето и сега трябва да разбереме кой цвят за кога е. Ставаше въпрос за сезоните. Сега да видим обаче какво се казва. Халцедони, така. Leaves much like the warm yellow glint. Halcedony is general overlook. Its color evokes the pale blue hues of deep snow. Значи blue. Much like the warm yellow glint. Blue, yellow. Skilled jeweler understands seasonal qualities of these colors, but does not shy away from rearranging them. Why not start the year with winter, and then move to autumn? And why shouldn't autumn flow into spring? Summer can be the last season, the one that reserves the flow of time, that reverses the flow of time. Чакайте са. Why not start the year with winter? Значи синьо. And then move to autumn. And why shouldn't autumn flow into spring? Синьо, оранжево. И жълтото е накрая. Чакай сега. Like the warm yellow glint of ember brings to mind the fiery leaves of autumn. Fiery leaves are оранжево. Жълтото much like the warm yellow glint of ember. Color evokes the pale blue hues of deep snow. Much like the warm yellow glint of ember brings to mind the fiery leaves of autumn. Чакай сега, значи жълтото тук казва, че май е есен. Ако жълтото е есен, то червеното трябва да е лято. Пак четем. Pale blue hues of deep snow, much like the warm yellow glint of ember, brings to mind the fiery leaves of autumn. A skilled jeweler understands the seasonal qualities of these colors, but does not shy away from rearranging them. Why not start the year with winter and then move to autumn? Значи жълтото е autumn. Тоест синьо, жълто. След това ни трябва spring и накрая сме summer. Значи червеното трябва да е summer. Според мен. Сега ще видим дали е така. Така. Синьо. Жълто. Зелено. Червено. Good job. Какво седи тук обаче? Нещо, което веднага искаше perception. Какво е това? This piece of wall is definitely a hidden door. It's not hard to see that it looks different or to find the built-in mechanism. О, тук даже имаме път някакъв. Добре.
Тук пък някакво гледал. The mirror has no magic aura, but it obviously hangs here for some reason. Ха! If you're reading this note, I must be dead. And even in death, I have lured you into my trap. Greed is a sure path to the grave. Do not fear. Do not waver. That's bad. That's really bad. Добре. Трябва да го спрем ето този. Другите демони къде са? Някъде отзад. Добре, няма проблем. Отзад може. Така. Self sound. Ужас. Добре. Трябва ми хил. Този кон да го върнем на боя. Господи, ти ли ме целиш, бе? Гадюга. Чакай, бе. Я вземи този фир. Айде! Я нека да дойде тази година насам. Няма ние тук да я чакаме и да им влизаме по някакви гадни начини. То спа много здрав, бе. Един път не можа да го учи. Няма да се хабия на магиите обаче за него. Има и невидими години или бе, брат ми? Чакай сега, чакай. Трябваше да направя стади таргет. Сега ще пропуснем ценни изстрели. Добре, не ги пропуснахме изстрели. Това успя да ми направи демидж ли, бе? Добре. Той па големия капан, тук някакви неща се случиха, не знам какво. Страшна работа, братко. Ти казвам. Ivory Dice. Какво? Добре, тая врата как се отваря тук, щом това е механизъм и неща. Тук насам вижте как има все едно нещо. Тук виждаме, че това е някакъв механизъм. Момент. Калцедон. Калцедон. Трябва ни калцедон. Moonstone. Citrine necklace. Silver medallion. Ще видим дали имаме калцедон, за да може да оставим в ковчежето. Натално да отворим вратата. Jade. Имаме. Не, нямаме калцедон обаче. Голема статуетка. Топас ринг. Нямаме калцедон.
Да не биде някакъв quest item, ама не е quest item. Oldest and newest. Alcedon is a genet that is often overlooked. Трябва да го оставим в... Да. Само, че нямам калцедона, е така. Нямам калцедон. И не успяхме да намерим тук някъде. Да кажеш. Но мисля, че ако го оставим в ковчежето, ще се отвори нещо или ще получим някаква награда. Иначе трапа му го правихме, не? Кой знае какво. В общи линии да. Еми, то това е от тук. Интересното е, че цял епизод направихме за този тип, да му се не види. Тегав тип. Какво да ви кажа? А не беше нищо особено. Интересно, кога се мина един час? Странна работа. Добре, аз сега нямам... Тук ще трябва да се придвижим на някъде. Тук пък откъде мога да се въртиме насам? Мисля, че ми е интересно тук в тази посока какво се случва. Защо не да падат някакви неща, човечи? Не виждат ли, че нямаме време да се занимаваме с глупости? Ого, тия са даже тегави типове. Ядам са. Вълчрей. Чай да пръснем Минотауъра. Така. Тя верно ли не може да го чаржне тоя, бе? То що напълна кръва? Интересно. Ще метна един фарбол, просто защото искам. Чай сега, че те като се разбягат, иди и догони. Гледай. Всичките бягат са. Ужас. Къде отиде са това? Айде да му се не знае. Сега ще го гоня с цялата карта. Затова по принцип не харесвам да им правим ефир. Защото се случва ето това нещо. И сега това ще го гоним с цялата карта. Даже не го знам къде ще отиде. Така. Чакайте, знаете ли какво? Аз па не го стигам. Добре. Примерно. Можем ли да му метнем някакви магии? Не. Ще можем и друг път. Обаче сега като се затръгне, ще може да му направим атака в опортюнити. И направо го убивам, бата. Добре, не го убих, ама беше екстра. Вижте колко е гадно, трябва да ги гоним тук из цялата игра е така. Той падна някъде, където сега не мога да го събера на всичкото отгоре. Нищо, не като излезем от нивото всъщност, то ще ни даде възможност да... Masterwork. Ще ни даде възможност да му съберем тялото. Това хеви ли е? Full plate. Айде, взимам го. Като е full plate. Така. Let's go. Добре. Ставаме тия две брони на произвола. Ще видим там какво има долу по пътя. След което сме към града
Само е това да се... Оп, даже е готово. Значи аз искам да видя ето тук какво се случва. Добре, тук отиваме към тази армия. Разбрах. Сега е време да се връщаме направо към града. Обаче първо, тук искам да видя какво се случва. Decrease Heaven Warriors веднага. Какво? 2-4-4. Окей. Така. Телепортация Дрезен. И отиваме направо да завършим квеста. Някакви тежки забивания тук. Тежък лоудинг се случва. Ама ще мине. Аз се надявам записа да е бил окей, защото като гледам какво се случва на камерата, нещо няма много. Нямам никаква вяра. Ще трябва да преиграваме един час. Дано да не се наложи. Рядко се случва, ама някой път се случва и е много тъпо. И така. Аре бе, братчето. Давай бе, човек. Можеш. Така. Scylla sits quietly with her hands clasped together. She sighs softly, and there's a faraway look in her eyes. You can see from her troubled expression that something is bothering her. There you are, Justin. Just here, you know. Waiting. Arsinoe is going to unite the souls and the bodies. Just a little longer and we can put all of this behind us. She falls silent and looks down at her hands despondently. Защо е тази напрегнатата музика? What's bothering you? Where do I even start? There's a lot on my mind. But hey, Justin, there's something I have to ask. All of these souls will be returned to their bodies soon, and that means Curl will be free. But what if it's confirmed that he really did work with the cultists? What will you do to him? I'd like to hear his side of the story before I make a decision. Suppose he does admit to work with the cultists, Seal is not willing to let the matter go. What if he claims that he was forced to help them? That they threatened his life? What then? I know it's all hypothetical, but I'd like to know what you would do. This is really important to me. Crow is a victim. He might have made some bad decisions, but I doubt he'd willingly surrender his body to a demon. Scylla nods. Her face is unreadable. Then let me ask you something else. How do you feel about me and the part I played in all of this? I talked everyone into going to the Hound Heart's camp to get the ring. I protected Crow from Elon's blade and saved his life. I'm the reason he, or rather the demon that took his body, got away. It's my fault that we didn't find out about the jury being dangerous. We could have prevented the theft of so many other souls if it hadn't been for me. Jana found the strength to change. She didn't break. She became a better person. To be honest, I've never seen her more proud and confident than when we defeated Sunhammer. I'm just glad I managed to remain friends with Elon. We were able to help him and Kiana, even though they were tangled up in schemes of those demon-worshipping cultists. I guess everything turned out alright. We'll get the souls back, everyone will come back to life, and we'll put all of this behind us. When I took my oath as a paladin, I swore to guard the honor of my fellows, have faith in them, and learn the weight of my sword, and I have done those things, so maybe I should stop worrying about what Sunhammer told me before his death. He was just being spiteful, right? His words were full of poison, not truth. Scylla falls silent. Then she turns to you. So,
What is the weight of my sword? Only idiots think they are infallible. I may not be the smartest person in the room, but I hope I have at least some measure of self-awareness. I need to reflect on everything I've done, on what kind of person I've become. Your heart is in the right place, but you lack discipline. You allow your emotions to cloud your judgment. If you don't change course, you'll stray from the path of the paladin. Макар че и горното също е вярно, тя няма какво да се срамува. Дали да я направим по-лоуфул? Това ще кажем. I guess I have a lot to think about. You make it sound so simple, but it doesn't feel simple. And when I look at you, I see someone who is kind to others. You show emotion. You're not always strict. Or maybe that's just how I see you. I don't know. Greetings, Commander. I'm glad you're here. We're ready to return the stolen souls to their bodies and bring those poor people back to life. We will need to help them get over their initial shock, and your presence will undoubtedly help ease their transition. First, however, I need your companion. Sila, everyone is waiting for you. Sila gets to her feet. Me? Why? Because we want you to set the souls free. We all agree that you should be the one to do it. After all, you saved these people. You should be the one to bring them back to life. You're confusing me with someone else. I'm Sila, the block-headed paladin. I'm no hero. Like I said, it was a collective decision. We all agreed that it should be you. The loved ones of the victims, the hound hearts, myself, and I'm not going to go back and ask them to find someone else. So stop arguing and let's go. Защо е тази музичка? Защо беше така напрегната? Какво стана? Айде! Върнахме всички баце. Адското. Добре, обаче мисля да говорим с всички в следващия епизод, защото така нещо не ме кефи нито камерата, нито как се държи това нещо и се надявам всъщност записа да е окей. Така че благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било забавно. Желая всичко хубаво и чао-чао.